Приказките на Ники и Янди. Питай магарето. Един ден хитър Петър отишъл с магарето си на воденицата. Върнал се вкъщи капнал, разтоварил тежките чували с брашно от гърба на измореното магаре и го прибрал в обора. После поседнал за малко на пейката пред къщи да си поеме дъх, ала почнал да се унася в дрямка. Тъкмо тогава пристигнал съседът му и се развикал: „Петре, Петре, май си позаспал. Ще прощаваш, ама искам да те питам нещо. Чуваш ли, Петре?“ Хитър Петър поотворил единия клепач. „Чувам. За какво си се развикал толкова?“ „Ами, искам да ти отнеса 10 кола на лозето.“ „Че, занеси ги? Кой ти пречи? Да не искаш аз да ги занеса?“ Не, ама искам да ми дадеш магарето си. Тато ти ги занесе.“ „Магарето го няма тука“, отказал заобиколно хитър Петър. Ала в това време магарето в обора наострило уши, проточило врат и заревало с цяло гърло. „Петре, магарето ти е тук“, засмял се съседът, а хитър Петър му рекал: „Щом не вярваш на мене, а на магарето, иди говори с него, да ти занесе коловете на лозето.“ Край.